Първо, така, благодаря за наградата, за всички така, специалисти, треньори, които са гласували за мен. Мисля, че Караджинов, според мен, трябваше да е на това място. Не само Караджинов, и така, доста от целият отбор заслужава на Локомотив тая награда. Изиграхме един добър матч, така, за пореден път на Герена. Радостно е, че успяхме да победим. Кои имате въпроси? Колеги, имате възможност да задавате въпроси. Да, канал 3, заповядай. Защо мислиш, че все още дете ми са това на отбора? Има ли някакъв скандал за детето и мъри с бури? Защо никой не се съществува като това? Не, скандал е това ли. Не знам причината, по която не съм повикан. Според мен, логично е да разсъждавам и да нормално е защо не съм викнат. Според мен има доста добри нападатели в българския национален отбор, които играят в чужбина. Поради тази причина мисля, че и на Марини му е лесно да избира между тях всичките. Не се сърда на никой, не съм някой на 18 години и сега да почна да плача, бе, що не ма викат или такова, даже да не ма викнат никога. Повече няма да се сърда и да обиждам някой по медии или да такувам. Играя си в клуба, изпълнявам си задълженията, ако ме викнат, викнат, ако не, гледам и напред. Добре, благодаря ти. Други въпроси, заповядайте. Ваше поведете, това си казва Българска. Еми, надявам се още тази година, този сезон. Наистина, срещу Левски играем добре, срещу ЦСКА... Айде, не искам се оправдавам с съдите, и така и автогол си отбелязахме миналата година тук на Васил Левски. Надявам се тази година да играем добре и да успеем да победим и ЦСКА. Ако искаме да играем в Европа, това са мачовете, които трябва да спечелим срещу ЦСКА, Левски, Литекс, за да покажем, че имаме място да играем в Купа УЕФ. Поне за това така ни е поставило ръководство да участваме в Лига Европа. Да не се изхвърляме и да гледаме така, да вървим крачка по крачка, както се казва. Да не мислим сега, че вече сме станали, ще се борим за шампионска титла и така тем подобно. Всичко си идва за времето. Добре, благодаря. Колежката има въпрос. Не, по принцип очаквам дано да завършат хикс, според мен. Ще радвам, ако мача завърши хикс. От гледна точка Локомотив да се приближи по-напред в класирането. Иначе нямам пристрастия. Или пък който е по-добрия, нека победи в дербито. А за мен ще е по-добре да завърши хикс мач. А който е по-добре? Ми, трудно е да се каже, не знам. Според мен Левски имат, поне според мен, като виждания, като разбиране за футбол, имат по-добър отбор, по-добри футболисти. И би трябвало Левски да победи, според мен, но те да знам. Пък силите са доста изравнени. Ще видим.